Кметът на добър, че Йордан Йорданов издаде заповед за приемане на економически мерки за облегчаване на наемателите на общински обекти по повод въведените противоепидемични мерки. С нея се освобождават изцяло от заплащане на дължимия наем за периода на действие на въведените с заповедите на здравния министр от ноември и декември миналата година Временни противоепидемични мерки всички търговци и юридически лица с нестопанска цел, чиято дейност е преустановена. На авансово платилите сумата ще бъде приспадната от дължим найм за след Период. От днес до 18 януари се приемат документи за освобождаване от найем по утвърден образец на заявление, който ще откриете на сайта на общината, както и подробности за кандидатстването.